Здравейте, аз съм Меги Димчева. Дълго време търсих моята дентална клиника. Имах няколко срещи в различни клиники, които така и не успях да намеря верния за мен път и верния за мен дентален специалист и човек. Човешкият фактор също беше много важен за мен, защото исках да срещна някой лекар, който да ми вдъхва доверие, спокойствие и сигурност. Когато дойдох тук, в клиника Supreme Dental, срещнах едни прекрасни хора на първо място, доктор Воев и доктор Мирчева, които ми направиха толкова обстоен преглед на зъбите, какъвто никъде другаде не съм получавала. Те ми вдъхнаха огромно доверие. Обясниха ми всички стъпки, по които да се случи всеки процес. И така, първо в сърцето си, аз взех решение да им се доверя и започнах лечение в Supreme Dental. Притеснението ми буквално се изпари, защото при поставянето на този имплант аз не усетих нито болка, не усетих неразположение, не усетих тревожност. След това нямаше някакви странични ефекти. И днес искам с цялото си сърце да ви препоръчам Supreme Dental, защото тук наистина се случват чудеса. На мен ми предстои още път да извървя до усмивката, която искам да имам, но вярвам, че съм в сигурни ръце, чувствам го, усещам го и знам, че тук съм сред приятели и много големи професионалисти.